аз пистолет имам газов, но аз не го насочих към мен. Те казват, пистолетът си насочил. И ми взимаха пистолета. А те го откриха. А че този пистолет откъде го имаш? Закупен е от Велико Търново магазин. А защо ти е този пистолет? Защо да ставам охранител в град Лясковец. Аз пистолетът ми беше в чантата. Не си го вадил от чантата? Не. Ма на записите се вижда, че го вадиш. Ми да, но аз не съм. И как не си? Ми не съм, аз не съм го вадил пистолет, аз нямах намерение да обирам магазин. Тук вадиш пистолет и го насочваш? Да, точно, аз исках да извадя, нали, това. Ето и където ме напада, тук и ме задържат. Да. Тук ще те задържат, ама вадиш пистолет? Точно така, в смисъл така, аз исках да извадя портофела, извадих пистолета и так, задържах го с едната ръка и с другата ръка да извадя портофела. В този момент ме нападнаха, момчета.